Георги Попов. Здравейте, Жоро Игнатов съм от Съзебен спор. С нас се свърза вашата съседка Кина Стоянова. Да. Тя твърди, че на 18 ноември миналата година вие сте се спрял пред нейната къща заедно с стадото ви с кози. Държал сте в ръката голяма Адрианова пръчка, заканил сте се, че ще я заврете в детеродния орган. След това сте започнали да я налагате. Боже, вярно ли е? Боже. Няма такова нещо. Всичкото е лъжа. Не карахме се. Аз от две... Защо се скарахте? Скарахме се, защото аз отидох да го помоля, да го попитам защо нарушава маршрута. И той ми каза... Предисторията е, че вие сте се скарали заради кучетата, затова, че нейното куче е хапало вашето куче и вие от тогава сте почнали да я дразните умишлено, като се спирате пред нейната къща, карайки по този начин кучето и да лаем. Тя е подала жалба до кметицата. Кметицата на селото ви е определила маршрут, през който да извеждате стадото, но вие не сте го спазвали този маршрут. Можем да отидем при кметицата и да тя да каже дали маршрута ми е прав или не. Но на 18 ноември срещнахте ли се пред нейната къща? С Кина, пред вратата. Аз от две години нито и приказвам, нито искам да ми приказва. Предито имаме... Добре, халюционирате ли вие? Сега Георги, казах ли ти на тебе, Георги, защо не спазваш маршрута? Не съм ти казала. Ти знаеш ли какъв е маршрута? Знам го, разбирате. Как го знаеш? Иди питай Яна. Добре. Яна да каже. Добре. О. А ти как каза ли ми, че се изпи хапчето? Направи ли уточнението лекарствата, които ви съветва да ги пиете за какво той заболяване? Той ми каза, иди се изпи хапчето. И му казвам, Георги, аз си пия хапчето и 29 години съм съветвала хората как да се пият хапчетата. Кажи, защо не спазваш маршрута? И той казва, абе, я си гледай работата, каза. Казвам, виж какво, аз моята работа я гледам. Ти защо не си човек? Ти защо вадиш вилата на Христо да ни едат неговите овце жълъди ти? Ти защо взе пършлето на Марин и го скупи с конец? Ти, това ли е направил? Ти, казвам, скупили сте мъжка коза, нали това е пръч? Защо наби Тодор в гръб, има медицинско. На другото дело ще го видиш. Говори за себе си, не дей да говори за Тодор. Аз сега съм дал показания. Да. Само кажете, моля ви, господин Попов, от всичките тези зловещи неща, които изреди вашата съседка, има ли истина? Има по-зловещи неща. Коя е кулминацията? И той ми казва, виж какво ще кажа, махай, защото виждаш ли пръта. И аз казвам, какво ще ни правиш, че го завра? Казвам, хайде де. Направи уточнението, къде е, сега няма да питам. Спрей, и той, и когато правя така, изведнъж усещам, че ръката ми, имам и медицинско. И казвам, Данчо, Георги ми щупи ръката. Данчо е мъжът, с когото живеете на семейни начала. И в това време той казва, този дето са кри. Данчо идва, но е тъмно, не се вижда. И виждам сборичкване, а той с Дряновия, пред който е вкъщи, и има отпечатъци, занесохме го, давахме 60 лева за отпечатъци. Налагаше ли ви с Дряновия пръд? Аз съм с едно пухено яки и съм с едни яки обувки. Данчо се стреми да му отнеми пръта и се въртят. Ти отиди ли да му кажеш какво чакаш, защо не идваш? Никога. Каза ли му? Не е и той с брадвата му удари, имам. Никаква брадва. Защо си? Закълни се в детето, в внучата си. Мачи. Закълни се в внучата си. Не може да ми кажа. Аз се заклева. Лъже. Защо лъжеш? Указание, не очаквам точно друго от теб. Аз бях преследовател. Защо се спречкахте? Спречкането си върви от две години, не говоря с нея. Аз влизам в пасечката да си прибера козите. Ама той... И съм в... много е важно, стои. Защо ще сега? Няма какво да ми се молиш. Ти имам медицинско. 5 рани имам от тебе. Имаш. 60% твоето економата. Данчо ви е ударил вас по главата. Вие ударихте ли Кина? Пък и Данчо. И двамата ме фанаха и така. Да, и двамата писал. Той показател, че ние двамата не може да го повалим. Аз казвам, Данчо не го докосвай. Данчо не го докосвай, защото един път той казва, скът се бихме с Йордан, на мен Данчо не ми признава. И имаш ли медицинско за скълчено рамо и навехнати пръсти? Каза ли ти предполицай? Дайте да не смесваме случаите. Нека да стане ясно. На 18 ноември миналата година, Кина Стоянова вас удря, Оливия? Еми тия двамата с мъжа си.
Е, какво правихме? Нали не можеш да те свалим за ръцете? И ми казвате, ли, че ви хващат и ви влачат. В къщи, да ме вкарат в двора си. В кой двор? В вашия двор, да. И какво да те правим? Да ви пощават или? Не знам. А преди що викаше Светля? Бързо, бързо, сега Йорданке, болен съм! Йорданке, болен съм! Що каза на Христо, че си паднал по стълбите? Защо каза? Каквото искате, това ще правим. Аз искам да разбера истината. На кой каквото му се отдава това да прави? Истината, дал съм показания на прокурор, дал съм на той. Закълни се внуците си. И няма нужда да слушаме. Няма смисъл. Внучката си накара да излъже, че си Данчо клал котка. А това вярно ли е? Да. Какво млък, бе? Другият упрек към вас е, че разпространявате невярната информация, че нейният партньор в живота е заклал котка. Жена, и това го е видяла вашата внучка. И той ми казва, те децата не лъжат, ма. Защото на Данчокът му казва, що ще му ходи на имен ден и на мука му. Нека да стане ясно. Данчо, клал ли е котка? Аз не съм видял. Та жена ми с внучката. Внучката видяла. И внучката. Те се видели. И внучката казва, че майка е отишла при любовника си от гимназията. Се е внучката. И след за хубавите ти деца. Провокирахте ли ги по някакъв начин? Дай доказателство. Ами, казвам, от две години аз не говоря нито с нея, нито с това. И така безпричинно те излизат на втората година и без нищо да правите, почва да ви налагат по главата. Да. Почна да ми пръска козите. С какво? С спрей нещо. С спрей? Да. Не със светена вода. Виж, овцата ми се завряла главата между дъските и като я налагаш и... Абе, ти си садист за сина ти не се е наистината нейните твърдения на госпожа Стоянова, че умишлено се спирате пред нейната врата с стадото си от кози, за да дразните кучето й. И как ще признаеш? Глупости! Кучето ти, това са... Аз откъдето минавам, кучето е от тук повече от полицейското управление. Няма как. Вярно ли е, господин Попов, че проявявате агресия спрямо други хора и животни? Бил сте и други хора от селото? Сега, аз няма също... Няма доказателства, казва той. Какви доказателства? Имаш ти, че ходиш да ровиш за това... Абе, жената... Кой друг е бил? Жената в автобуса ми казва, къде живееш на Марата? Георги Свинаря там ли е насреща? Той каза, три дни ми държа пърчето, оплоди му овцете... И го скупи с конец. Ти защо не съм зачал? Защо му да го прави? Добре, за благодарност, че козела му е свършил работа, пък накрая да го скупи. Защо? Сама съм и скупил и съм го изял. А, е, че го изял. Еми, ти те го казвам. Или само тестисите? Не, не. Ние си намерихме пречето. Скупено от него с конец. А па Христо с вилата му казва, махай се, няма да яде овцете ти жълъди. А пък Тодор, казваме му мустака, целият в стъкла лицето му. Агресивен ли сте? Не. Не. Що? Жената... Просто ви нарочиха за такъв. Даже и не съм и кимчия. Да. Да, не носа кимчия. Какво означава? Значи, че в момента може да съм агресивен, но ми минава. Не, да. Не сте се упаметен. Жена бързо ми минава. Извадил сте си медицинско, какви са ви пораженията? Той има лекар. Какви са ви пораженията? Аз имам медицинско, имам представено. Какви травми имате? Главата ми е тук разцепена. Облян в кръв. Тъмното, как се вижда, че човек е облян в кръв? Те тук някак... А той, понеже на обяд е бил се, трясна си главата. Защото съм извикал... Но вие, налагахте ли го? Аз го сритах няколко пъти с апачето. Да. Е така. И с... Аз... 73 годишната Кина Стоянова. Брадва, бе. Закълни се, забра. Аз ще се закълни се. Аз се заклевам във внуците си. Закълни се ти. Има си. Закълни се, бе. Има си, казах. Има си. Има си. Да, хубаво да намесвате деца и внуци. Ама той казва, децата не лъжат ма пред полицаите. И аз казвам, ти не си ли лъгал, бе? Нали съм ми казвал как си лъгал баща си. А той от показанията му за делото, а той обвинява мъжа ми, даже пише и за случай някакъв. Какъв мъж ти той? И какъв? Какъв мъж ти? Ами живей, 15 години сте там. И какво искаш? И като додах ти, обърнахте целият тарап на главата нагоре. Защото жена ти казва, че даже не може да лятото ходила без гъсти да се спекае от нас. Кой ходил без бельо? А пък ти първи... Неговата съпруга ли? Да. Тя казва... Какъв е проблема? Няма да казваш, като те питат къде живееш, че живееш срещу нас. Ама Йорданке, аз като кажа, че съм от Марата, те казват Георги Свинарик. Не разбрах какво от това, че неговата съпруга ходила без гъсти. Ама тя казва, че сме пречили.
Ама и в оранжерията ходи да разправи с махлата, че жена ми се съблекла в оранжерията и си правила плащ. Ама това за пръв път го чувам. Аз не го допускам. Ако те ни, той ни открадне, той не може да заспи. Е, да. На кой какво открадна? Има ли право свети от екарисажа да носиш на животно? Ти отровиш ти джуза с дамара. Не намесвайте сина му. А Мечо? Мечо е една риба носеше на никуде. Кой е Мечо? Видях го. Моето куче и... И тя... Но, Георги Попов, на кого какво откраднал? Сега, аз не съм видяла, и но... Нарекохте го преди малко крадец в прав текст. Да ви кажа какво. Значи, това... Има ли право сина му да носи от екарисажа животински остатък? Дори и това да се е случило, не го превръща него в крадец, да, за действията човека на сина му. Човека си познава от краднатата покъщнина на Суворово на пазара, сина му я продава. Открадва зелито на една съседка, обаче не го силото носи зели, или не? Прясното го изрязва и го носи към пътеката, още към дула. А па хората са го видяли. Нашите крал ли сте зеле? Как ще моркови? Как ще кажа крал съм? Ти направо. Чувате колко убедителна и артистична? Тя си циркаджика. Ние сякаш бяхме на... Тази жена, като я гледат и тъй, може ли да стои? Виж, на колко време тук седи права. А като отидахме на промерителното дело, не мога да стои. Прави се намряла лисица. Не, стана ми лошо, защото ако имах наистина една брадва, щях да те дупна, ама да те заболи. Каква брадва, каква лопатка, как може да седе? Първият път числа ме удари. А кога кой беше първият път? Съпруга ти, преди 2 години. Може. О, вие редовно се биете, значи. Данчо, Данчо. Георги, само виках. Данчо не го пипай. Данчо не го докосвай. Аз съм викала утре. Трябва да ви благодаря. Вие сте му спасили живота. Това ми казвате. Разбирате ли, че Данчо с едни джапанки се спъна и заставам пред него и казвам него, ако го докосвай... Но защо е бил боя преди 2 години? Чакай сега. Защото му казва, че е господин Никой. Му казвам. Да. Аз не знам. Хората ми казаха. Ами по същия начин пак с козичките си пак минавах. Не. Те са хората, които ми казват, аз къде да си паса козите, няма да... Тук да менажа в гората. Е, такива. Козите на Георги Попов пречат ли ви? Не знам дали бяха тогава кози или овце. Тонка го гони оттам, той идва до нас. А сега хората ми го казват. Данчо, стоп! Добре, оставете Тонка бомбонка, пречат ли ви козите? Ама разбира се, кучето лайка се скъса на пепа на прозорната. Само за това ви пречат. Пак един път ни простиха. Харалите се за кучета, за кокошки, за котки, за какво ли още не. Има ли нещо, за което не се карате? Ние не сме се карали. Ние въобще не си говорим. Камо се биете? Избиваме се първия път и... И втория път пак? Втория път очаквах извинение, аз заведах дело. Извинение. Така. Защо бе ти му казваш, ти си му казал, ти си Никой. И аз се гледа работа, ти си господин Никой. Както на мене ми казваш да се пие капчето. Да. А пък, да. Някой трябва да пие капчета, но някой дали пие алкохол, когато се случва тези неща? Но кажете ми, защо се развеселите? Защо вика светля, бързо, попитах, някой употребява ли алкохол, който така допълнително да го провокира? Всички. Да, ежедневно. Всички. Аз 5 години не можех. Не правите изключение. Аз 5 години не можех, защото имам заради белтъците, обаче от 3 месеца вече си пия. Забраната падна, е? Да. И сега наваксвате. Не са се напивали 2 пъти с Данчо на рождения му ден, но това беше. Но, питам, за да разбера, това може би е някакво логично обяснение. На пияна глава? Не пияна глава, не. Сега, Георги на обяд е бил пил. Но за да ми каже той както сега... Това никога, че се лъжи. Иди се спи и ме напсува много грозна майка. Данчо чува. И аз викам, Данчо, Георги ми щупи ръката. От тук до тук синьо. На гърба 3 синини, на гърдите. Ти са пълни глупости. Ама той има място. Нито сте я псували, нито сте искали дряновото дърво да го слагате между краката. Адвоката ти въобще не знаеш, че ние имаме от съдебна медицина. Какво? Адвоката ти, то смотания. Така си адвоката. Господин Вов, значи казвате, че те са ви налагали, вие не сте се отбранявали, не сте им отвръщали на ударите. Ама господин Игнатов, разбирате ли, че ние двамата не може да го повалим? Ай как го бихме? И откъде? С какво? Брадва! Дряно, вижте сега, къде е брадвата, къде е лупа? Глуп, това никога няма да го направи Данчо. Преди да съм замръзнал, кажете ми какво искате от Георги Попов. От Георги Попов аз искам да спазва законите. С Радо и с човека на Радо, Роса,
да не палят едновременно огньови. Защото дойде полиция, но им казах, ако дойде... Не са го направили на заговезни? Не. Защо нарочно да пушат. Георги гори в устата си, където животните му се изпикават и се изхождат. Разбирате ли? Ти това... яде ли мляко? Ти яде ли мляко от тия животни? Не, че сега имаш претенции. Да, яла съм мляко. На фиканите. Жена ти ми даде за пръв път сирени. Видях, че Наташка носи. И откъде? Данче, сирени си продавала? Да. Дава ми сирени, аз казвам. Ще си го сложа в вода? И тя казва, не, ще се разсипи. Овче сирени да се разсипа. И разбрах после. Тя от това, което предсежда, поставя в новото подсирване. И направих сирени и казах, ето, виждаш... За главата ли се хванахте? Не мога, то и... Ама не се наклеваш, закълни се. Панаир ли ще правиш? Закълни се, бе! Отива, обира на хората градините и като я фанат с турбите, питат я коя си и къде си. И тя казва... Кумшика съм на Гоша. Нелегална градинарка ли сте? Глупости. Брала съм кайси от изоставени места, където няма огради ниви. Той знае, виждал съм го с овцете и билки бера. И има даже шафран на едно место. Разбирате ли? Освен това сте отрязал една круша. На дядо Марин. Набива дементен човек. Дядо Марин му казва, Георги, защо брусиш? Защо месиш други хора? Защо ги месиш? Говори за себе си и за мене! Ама кой те интересува тебе? Интересува ме! Защото ти ме изкарваш крадла! Той ми каза, нека да попитаме вашата съпруга. Това ли е госпожата? Виждали ли сте мъжът, с когото Кина Стоянова живее на семейни начала, да убива котка? Само това ми кажете. Да. С очите си ли го видяхте? Да, и внучката ми. Да. Чухте ли? Не разбрах какво сега, е питате. Е? Че сме клали котка. Да. И е верно. Ти е друга биография да говориш, бе. А защото лъжиш, внучката се правиш. Стана ми се, че много хубаво. Как лъжи, Боже, Господи!